Наистина ли е така? Can you really do this? Absolutely. Мога ли аз да стана звезда? George, I can make you a star. Да, Георги, мога да се направя звезда. Really? Absolutely. Да, музикална звезда. Absolutely. There's a device called Auto-Tune. Where we can put има един уред, който се казва автотюн, който можем да го използваме. Можем да видим графиката на гласа и да видим къде е дадена нота не е изпята правилно и да буквално да издърпаме там в графиката, така че да стане правилна. Добре, значи ако вие изпеете грешна нота, аз мога да направя така, че тя да прозвучи правилно. Каква музика приляга, например, what за мене, за да стана световна звезда? We'll have to work on that, George. Трябва да го помислим това нещо, Георги. Не, ако говорим сериозно, нали, това беше всъщност един от първите ми въпроси. Може ли човек, който няма таланта да пее, да стане звезда? Да речем, грапав, който така. Може. Да, може. It's done all the time. It's done. И се прави непрекъснато в нашата. I mean, how many one-hit wonders have we all heard where they're just one song, they're not great singers. Помислете си колко много групи и изпълнители има, които имат само един хит. Те не са невероятни музиканти, те имат просто един хит, нямат кариера. Можете ли да направите така, че аз да стана по-популярен певец от Веселин Маринов? I'm more popular singer than Veselin Marinov. He's a Bulgarian singer. I don't know about that, but we can certainly Не е възможно. What George is talking about. Това, за което вие говорите. We're talking about an artist that's the product of a producer. Okay. Е за такъв изпълнител, който е продукт на своя продуцент. Okay, so where I find the song, I do all the music, and then I say George come in and sing it. George is a great singer, but I make him sing. Аз си намирам една песен. Казвам Георги, ела ти да я изпееш и всъщност превръщам вас в звезда. Да. Човека, който е цитиран, е, смята, че е световно известен, но всъщност... The artist I quote, the Bulgarian Veselin Marinov, he thinks that he's world, he's known throughout the world. Аз имам амбицията да стана по-известен от него. But my ambition is to become more renowned than he is. Well, if you're just going to sing in Bulgarian, it's going to stay in Bulgaria. Ако ще пееш само на български, обаче, това, което ще изпееш като песни, ще остане само в рамките на България. And if you're going to sing in English, then it can be exported around the world. Разбира се, ако пеете на английски език, тогава вече това нещо може да бъде изнесено извън България. Не е истина. Това, ако наистина искате да направите професионален експеримент, аз съм готов. If you want to have a professional experiment with me, I'm ready to step up to the challenge. Какво очаквате от тази конференция, която се провежда? What are your expectations for the conference? Basically to consult. Най-вече да консултирам. With Maria and inform. Заедно с Мария Гергова. The people of Bulgaria about how. И да информирам хората в България за това как те биха могли. How we export our music in Canada. Тоест как ние всъщност изнасяме своята музика в Канада. In Canada, how do you do this? We have a government funding that имаме финансиране от правителството. Supports Canadian content, Canadian acts. Което има за цел да подпомага изпълнители от Канада. Имаме бюджет за създаване на песни, имаме бюджет за създаване на видеоклипове, за продуциране. Because you know Canada's proximity to America. Тъй като Канада е много близо до Америка, ние до известна степен се боим от тяхната култура so и биваме засенчени от нея. Трябва да направим нещо, за да защитим канадската култура, иначе всичката култура на САЩ влиза през нашата граница. Това е много интересно, което казвате. Мисля, че доста хора не са се замисляли и не много са го чували. Това означава, че това е официална държавна политика за защита на канадската култура. Това е една правителствена програма, която се казва Канадски музикален фонд. About 27 million a year. Имат бюджет около 27 канадски долара на милиона канадски долара на година. And that money is allocated to videos and promotion. И тези пари се разпределят за видеоклипове, за промоционна дейност, за маркетинг, за записи. And it also keeps our studios in business, our musicians in business. Това позволява на нашите студия да останат в бизнеса, дава работа на нашите музиканти, на нашите инженери и така нататък. Otherwise all the airwaves from America would, because Canada's
cities are all on the border of America. So всичките наши градове са на границата с САЩ, така че всъщност ние получаваме всички тяхни предавания музикални, радио и телевизионни. И това, което бихме имали иначе в противен случай, би било само американски изпълнители. Това е причината да се налага ние да разработим свои собствени изпълнители. Брайан Адамс, Шаная Твейн, Селин Дион, Bare Naked Ladies, Alanis Morissette, Sarah McLachlan. Успешно ли е това като защита срещу? Всички това са изпълнители, които са започнали с финансиране от нашия музикален фонд. Is this successful defense? Very successful. Много успешно, да. Можете само да си представите какви са приходите от данъци, които носи някой като Селин Дион на държава като Канада. And this started out with a minor investment from the Canadian government. И всичко това започна с една минимална инвестиция от страна на канадското правителство. Да. Ами, това е много интересно. This is really very interesting. Много интересно, защото инвазията на американската култура наистина изглежда така проникваща през всякакви граници. Correct. And also we have Canadian content rules in place, which means that освен това има правила за канадското съдържание, те означава, че всичко, което се пуска по радиото, 35% от него трябва да бъде направено в Канада. Ако с музиката е така, какво ли... 60% in Quebec. В Квебек квотата е 60%. 60% in has to be Quebec homegrown. Всички неща, които се пускат по радиото, тайна, трябва да бъдат 60% от тях правени така, в Квебек. Как е с канадския хокей? What happens with the Canadian hockey? If this is the case, with hockey's fine. Hockey does ние с хокея нямаме проблем. Там нещата стоят наистина добре. Какви награди ще се раздават в петък вечерта? What are the awards that are going to be given на конференцията? On Friday night? As part of the conference. The awards? Yes. I believe they're just basically Bulgarian based. Мисля, че наградите са за български изпълнители. Да. И като цяло са български награди. Да. Are you lonesome tonight? Добре ли звучи? I got a contract. Имам един договор тук за вас. Добре, аз имам визитната картичка, well, ще порепетирам и ще ви се обадя. Да, да, определено направете така. Ще направя. Освен това, един от така, моите любими изпълнители е Елвис Пресли и мисля, че ако се потрудя, мога да се доближа до неговите изпълнения. Добре. Между другото, да превземете Грейсленд. Конвертируема ли, имате ли представа от българската музикална култура и смятате ли, че тя може да излезе успешно на световен пазар? Do you know what Bulgarian musical culture is like and do you think that it could have a successful appearance abroad? There's two answers to that question. One is отговор на този въпрос. Bulgarian music and първо развитието на българската музика. Bulgarian artists that sing in English. И второто това е развитието на онези български изпълнители, които пеят на английски език. The Bulgarian artist that sings in English is онези, които пеят на английски, определено могат да бъдат изнесени извън граница. The Bulgarian artist that sings in Bulgarian is specific to Bulgaria. Тези, които пеят на български език, обаче ще си останат в границите на България. Определено това е така. Въпросът е дали опира само до езикова подготовка или до нещо друго, което си е чисто музикален феномен. Does it have anything to do with specifically musical phenomenon? Well, we all need a great song. We all need to have a great song. Всички ние имаме нужда от страхотни песни. Backing any artist. But it is specific to language when you're talking about exporting music to English-speaking countries. Но когато говорим за езика, той определено е важен тогава, когато изнасяме музика в англоговорящи държави. Да. А смятате ли, че съдържанието и ритмиката имат някакво значение? Do you think that the content and the rhythm play a role here? Yes, absolutely. Да, да, определено. А кое доминира повече? Защото, например, може ли една песен, която да не е в английска версия, да стане хит само заради музиката и заради нещо друго? I would think that would be very specific to a dance rhythm with an ethnic oriented hook. Това би могло да се случи само тогава, когато има данс ритъм с етно звучене. Да. I mean, there have been records that have been sung in other languages. Песни, които са изпяти на други езици. 99 Love Balloons, Rock Me Amadeus, Rock Me Amadeus и така нататък. Има Falco, други такива песни, които са примери за това. But they're far and few between.
in the music business. Но като цяло те са рядкост в музикалния бизнес днес. Да. Фолк ритми или някакъв сериозен текст е подходящ за звезда като мен? Do you think that for a star like me it would be more suitable to go for a folk rhythm or some other type of music? No, dance, George, dance. Dance музика, мисля, че е вашия стил. Благодаря. Благодаря ви за участието. Марк Бери, музикален продуцент, беше мой гост.